През пролетта ви каним на едно магическо място, където чудатостите са на почит, странното е прекрасно и красотата идва отвътре. Добро утро, Агливил! Здрасти, маце, да видим как изглеждаш днес. Доста ниска, а в устата зъби без адрес. Свят розе на главата с букле и уоу. Все по-хубава ставаш. Вълшебно слънце, смело тебе доблести. И денят става все по-чудесен. Градът пулсира, в ритъм направо лети. И животът е весела песен. Купонът няма край. Харесвам всеки ми. Откачено е, знам. Но пък струва си, вярваш ли? Животът е яко щастлив. Стига шум, грозен песен с вас. Аз съм новината всеки ден, всеки час. Малко пикантерия и много звук. Саундчек, чек, чек, чекам ви тук. Хип-хоп, мустаци, диви раци. Майстора съм аз, а под вие новаци. Желание, казвай. Нищо против. Живота е яко щастлив. Чудаци странни с необятен заряд. Няма как да не бъдем горещи. Но пък струва си, вярваш нали? Няма как да е повече. Имам чувството, че вече не сме в Агливил. Погледнете! Какво е? Съвършен? Не знам, но да им кажем здрасти! Ехо! Сигурно е местният поздрав. Живота е яко щастлив!